натовариха на с още едно палече. Станаха всичко 1200 и кусор паунда. Не е малко, но не е и много. Ай сега, тук ще трябва да изпратим документите на това, снимките, и да ни кажат, ай за мен ай венцо. Получихме good to go, така че заминаваме за пайлот до Барстол с музиката на Дио. Yeah.
Thank you.
Thank you.